Доброто бе, симпатяги. Ще гледам да се впиша в една минута, защото толкова много работи имам да ви казвам. Нека цяло най-важното ще да е, тъй мисля. Вчера, както се седа и получавам един имейл, бам, поход мейла. Отварям да вда, за ако става въпрос. Гледам възможност за работа тип партньорство. Както и ще е само фишинг. Сложих пенджура за всеки, че да не съм догледала нещо. И очната ми ретина са спря на незаплатено. Имейла гласеше, че искат да им направя нещо, свързано с реклама, имейл, маркетинг и дъра-бъра, сточи-дъра. Обаче да е безплатно. Съответно им върнах имейл, че безплатен обяд няма. Те сметнаха да влязат в режим на обяснение и да ми кажат как те правили това и онова за без пари или пък клиентите не им били плащали и така нататък. Важно аз трябва да вляза в тази схема. Така хубаво, ще ви ги направя, ще ви ги направите да не мога да ги видите.